Да бе, нали? Бля, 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 бля. Става вечер. Мале, какво става? Шоколадата спря. Скъпи, ставай! Веднагически! О, бе, какво става, бе? Мамо, защо така крещиш, като не знам каква? Да, нали? Имаме проблем. Тихо. Колата се развали. Абе, не може да се е развалила, ма ти просто не знаеш как да караш. Моля, оспорваш моите умения по каране ли? Не, нищо не оспорвам. Добре, можеш да караш, ма сигурно нещо е станало на колата. Това искам да чувам. Ама трябва да излезеш да видиш какво се е случило на колата. Или въобще нещо се е случило. Окей, тихо. Това е бормашината. Това не е бормашина точно. Май е бормашина. Не знам вече. Отварям вратата и излизам. Бе, мамо, какво тук сте се разкрякали? То човек не мога спи. Дъщеря колата се развали. И баща ти излезе да види какво става. Окей, лягам да спа, защото много ми се спи. Ама то вечер. Вечер е ти, тук спа цял ден. Пак лягам. Айде, чао и не ме будете повече. Ама толкова се напрегнах, че ми се доспа. Айде, лягам си. Аз също. Лягам си. Значи, легни другата си сестра. Що така каза да умра? Аре, бе, толкова направи навънка, бе, да ни ражда. Значи не ме остават на мира. Оле, боже, какъв толкова камък. Да, гумата се е спукала. Скъпи, какво става, бе? Гумата се е спукала. Оле, господини домай. Направо ми прималя, влизам вътре. Добре, ще оставя инструментите на този камък. Така, почвам малко тук с бормашината. Чук. Готов съм с гумата. Време да тръгваме. Бежина. Оправих гумата. Верно ли? Не верно. Оставих я спукана. Бе, голям си шигаджия. Ай, ляга и да спиш вече. Че на мен ми се спи. Окей, ма някой няма ли да кара? За какво да караме? Ние се в Италия ще бъдем. Бе, утре ще тръгнем. Фуай. А ти? Аз само да оставя това. Да лягаме. На следващата сутрин. Оли. Вчера кой знае кога сме легнали. Дори не бях погледнала часа. Хора. Сега трябва да карам. Мен много ми се спи. Нищо ще върна да карам. Ще пия едно кафенце и всичко ще се оправи. Уникално кафе. Ма чакай да налия за него, че ще ми мрънка, че няма. Има друга чаша. Отивам да карам. Айде да тръгваме. Така. Тя жена ми е станала. Направо. Не, много ми се спи. Ще върна да пия едно кафе. И тут направо от чайника. Отивам пак да лягам. Оли! Вече е ден! Ма какво крещиш? Ти тук да не си в някакъв ресторант да викаш сервитьора. Я се успокой,
Никой не те е казвал да ставаш. Ено. Оф, ай стига сме се карали. Да, бе, що се караме? Аз отивам на дивана. Меба ми се ходи тоалетна. Кажи на мама да спре. Окей. Мамо, пишка ми се. Типа намери кога ти се доходи до тоалетна. Може ли да спреш? Хубаво ще спра. Айде спираме. Айде да пишкаш там да правиш какво ще правиш и влизай. Добие, мамо. Аз тим при жена ми. Вече се наспах. Много се наспах и до вечера ще карам аз. Ще отида при нея. Оли, жена, какво правиш, бе? Нищо, спряхме, че малката иска да пикае. Ще седна до тебе. Оли, много ми си пишка, направо ще се изпикае тук в газ. Тук е перфектното място до един камък. Сега ще я фана. Това ми е първата жертва за деня. Ела тук, момиченце. Ще те заведа в една много красива сграда и място. Помощ! Ела тук. Оп! Виж кой ми е в ръцете. Мамо, спаси ме! Майка ти няма да те чуе. Ти реши да дойдеш много далече от караваната. Стига, Рава, че ще видиш какво ще се случи с тебе. Не стига, че стоя тук и те търпя, трябва да търпя още 2 часа. Мамо! Ръцете му ще се върне. Време е да тръгваме. Махни се от мен, бе, гад! Моля. Сега ще гръмна. Я бягай, бе! Пуф! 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 Няма да стане толкова лесно. Тръгваме! Мамо! Ела ме спаси! Спри да ревеш, бе! Безделник такъв. Време е да тръгваме. Тая, какво направи, бе? Успокой се, бе, устои момичето, се изпикае на спокойствие. Какво се изпикае, бе? 3 часа е навънка. Тя какво прави, да ни ражда? Ще отида да я видя. Мале, ако се е случило нещо? Какво ще се случи, бе? Тук сме сред гората. Даже не сме сред гората, ми се сред пустинята. Оли, миличкото ми момиченце! Мале, какво е станало с нея? Айде, успокой се, де. Нищо не е станало. Отиди я виж и ако нещо трябва да я помогнеш, ще го направи. Ще трябва да помогнеш. Добре, отивам. Мале ми, ако наистина е станало нещо. Отивам да събуда малките. Ставайте! Тате, бе, какво ме будиш? 11 часа на обяд е. Сестра ви я няма и майка ви отиде да я търси. Много ми дреми за нея. Добре, сега ще чакам. Там нещо. Мале, то почти се стъмни. Миличка, идвам. Миличка, къде си? Лара! Оле, какво ще правя? Тук има стъпки на Лара и на голям човек и водят натам. Трябва да го извикам. Мъжа! Какво искаш, ма? Детето ни го няма! Има стъпки на Лара
и на голям човек, който е мъж. Ако тръгнем натам, докъде ли ще ни заведе? Не знам, ма добра идея ли е да оставим децата сами в къщи? А по-добре ли е да оставим Лара сама? С някой непознат? Ами, не е добра идея нито с двете. Нито Лара да е с някой друг, нито децата да ги оставим сами. Просто ще се заключат. Окей. Ще звънна през часовник. Добре. Ало. Да. Заключете се, защото ние ще се върнем по-късно. Добре, бе, тате. Звъниш ми за някакви глупости. Чао. Аз тръгвам нататъка. И аз. И аз идвам. Дойде твоят шанс. Ти не успя да избягаш, така че идваш с мен. Не. Идваш. Ще те заключа вътре и там ще стоиш до утре сутрин, за да видиш какво ще правя с теб. Нещо този. Айде, влизай. Не! Какво ще правя сега? Тук няма нищо. Оле, много е страшно. Даже има и грамотевици. Какво има тук? Много грозно нещо. Сега какво ще правя? Кой ще ме спаси от това гадно място и само се гърми? Скоро ще види какво ще я направя с нея. Мале, то се стъмни. Бързо да я търсим. Идвам. Пръдна ли ма? Как ма чу? То се усеща и се чува от километри. Пак ли? Аз май пак ще... Ко правиш, ма? Сега! Добре, да я търсим. Ако отворим тук, давай. Какъв е тоя? Ще го забудиш, бе. Затварям. Лара! Тате, тук съм! Тате, вътре! Оле, олекна. Бързо отвори вратата по някакъв начин. Ще разбия, пази се. Добре. Дъще, хайде. Взимам те да си ходим. Айде, мамо, много е страшно там вътре. Знам, хайде да си ходим. На следващата сутрин. Отивам да видя какво прави онази негодница. Моля, избягала е. Мале, мисля къде ще взема пари за лечението на брат ми. Абонирайте се за канала, лайкнете видеото и коментирайте. Чао, чао!